най-вероятно никой няма да ви го каже. Но не става въпрос за фасети без изпиляване или фасети с изпиляване. Става въпрос за вас, за вашия конкретен проблем, за вашите конкретни зъби, за вашата конкретна трансформация и какво би било най-подходящото и какво е възможно за вас. Няма никакво значение колко стотици вида фасети без изпиляване, с изпиляване, от какви материали има, при условие, че те не биха били подходящи за вас и биха унищожили зъбите ви. Или пък, да, те са прекрасни, но в крайна сметка вашите зъби са много струпани и няма как да стане без изпиляване, без значение какво ви се говори. Така че, мили хора, ако ще правите порцеланови фасети, ви трябва страхотен естетичен дентален лекар и ви трябва страхотен, опитен и талантлив зъботехник. Ако ще правите композитни фасети, ви трябва страхотен естетичен дентален лекар.